толкова месеци нищо не се прави. Площадка Ягелово не тръгва на 100% на пълни обороти. Ние там не почнем да работим на 100%, загиваме. Колкото по-бързо заработим, толкова по-добре за нас, нали, за всички, и за семействата ни и така нататък, защото все пак ще има препитание. Ама ето последния случай. Уволнен съм назначен преди 2 месеца директор по производствените въпроси, който е в ВМЗ над 25-30 години кадър, нали, който считам, че си беше на мястото. И се назначи друг човек. Какво става тук? Дали целта е да се назначават тези хаотични назначения, да създаде хаоса и да ни убиват в несъстоятелност?